Днеска има във въздуха малко семейна атмосфера. И това не е защото сте дошли заедно с мъжете си или с жените си. Има една семейна атмосфера, защото сякаш съм ви поканил вкъщи, в хола и си правим каквото си искаме. И така трябва да бъде. Дами и господа, аз никога не съм наричал публиката си публика, защото малко ми е странна тая дума. Не съм се смятал за много голяма звезда, колкото отстрани да ме някой смятат. Големия този е малки, он е големия, другия е по-малки. Знаете ли какво е важно? Когато се съберем заедно в една малка стая, да се усетиме много близки. Това се е случвало във времето, когато сме били. Има ли хора, които са ходили на лагери, такива зелени училища, детски лагери? Сега като кажа пионерски лагери, някой ще каже: Любо, ти си антика, жестока. Но там беше същото. Някой вади акустична китара и казва: тази знаете ли? Тази знаете ли? Тази знаете ли? Знаете ли какво? Ние продължихме да го правим в годините. Колкото и големи концерти да правим, винаги се връщахме на онзи момент, в който започвахме от начало. В една студентска стая с 2 легла и с 10 човека в нея, които свиреха на акустична китара и се надпяваха кой по-добре ще изпее песен на Щурците, песен на ФСБ, песен на Сигнал, песен на Васко Найденов, да кажем. Кажете ми песен с акустична китара и сега ще изпълним веднага. Това ще ни накара да бъдем вътре в къщи като в хола, въпреки че моят хол не е толкова голям. Е малко по-малък. В смисъл, само до тук е. Искате да ви припомня нещо с едва момче на китарата? Аплодирайте Ангел, който работи с най-големите, искам да ви кажа. Повтарям го винаги, за да се знае, ако някой не е разбрал. Ангел работи с мен и с Лили Иванова. Това е.